Светле, освен отново да ти благодаря за всичко, това видео го правя, тъй като усещам, че има много хора, които сега са на някакъв кръстопът и търсят промяната и се задават някакви въпроси, като всеки един от нас, който върви по своя път. Дали това е ментора, дали тук да се запиша, дали в тази програма да се запиша и така. И това, което аз искам да споделя сега тук може би ще достигне до хора, които имат нужда да го чуят точно в този момент, че човека, който е за теб, всеки един ще си го усети. Дали това е твой човек. И много, много е важно да го усетиш човека, но и да си дадеш сметка в какъв егрегор влизаш. Защото аз това го осъзнах по-късно. Има и по-тъмни егрегори, т.е. там, където, да кажем, отиваш на даден ретрит, за да промениш нещо в себе си, всъщност се оказва, че се получава точно обратното, че ти взимат енергията. Тоест, хората, които търсят средата, защото всъщност ментора създава средата, в която ти да разцъфнеш, да покажеш, да откриеш своята светлина. Така, много е важно това. И другото, което е така много важно е, че това, което всичко ти го говориш за този живот, през сърцето, през душата, през лекотата, ти го живееш. За мен това е изключително важно и ценно, че човекът, който е заедно с мен, който менторът не може той не извървява моят път, а менторът просто ти показва това, върху което това, което ти не можеш да видиш сам. И така, аз се спомням, че когато те открих и това съм го разказвала, но сега пак ще го споделя. Аз директно ти писах. Писах ти, че искам платена консултация с теб и ти ми отговори, влез в моя безплатна среща и прецени дали съм твой човек. Така че мъдро да правим своите избори и всеки да си усети човека. Аз съм си открила моят човек и съм много щастлива от това и много ти благодаря отново за всичко. Много те обичам, Светли.